Често казвам, никога аз не съм лескар, никога пристрастен. Но звучи по-добре, преди че последните години Левски, нали, не е бил на лескар. Така се каже, така че звучи окей. Тук има още по-дълбоко. От кой отбор си е поне тайна? Аз съм от Варна, моряк съм. Е, може от Спартак? Моряк си. Аз съм тренирал Спартак, защото бях академен. Опа! Академен съм моряк. Чакай, че така се върна вече. А, нямам търпение за Варненско дерби. А, мерси, мерси. Значи, като имаш последно Варненско дерби, да съм най-гледаш още във Варна. А, те са от това, ако сказали. А, при са него Варненец. Хайде да се върна. Това е повече. Уважаеми колеги, почитани гости, добре дошли в поредната сбирка на Студио Дерби. Удоволствие за мен да ви представя днешните участници в дискусията. Няма как в седмица, в която предстои финал за купата Левски ЦСКА, пък предишната е се учредило сдружение Левски на левскарите. Половин България се интересува от какво става в този клуб и тъй като тази тема не слиза от вниманието на различни медии, от сайтове на телевизии. Сметнах, че е най-удачно да поканя част от така наречената инициативен комитет, който сформира това сдружение. Защо са те, а не са други? Как беше избрано? Законно ли е това? Не е ли законно? Имаше ли при избора и други кандидатури? Какво е бъдещето на това сдружение? Какво цели? Какво ще се случи на 24 май? Преди това, разбира се, спорттехнически сигурно интересува какво ще се случи на 15 май, но това ще го решат футболистите, разбира се. Казвам, добре дошли на председателя на сдружение, или там, както се казва по устав, Димитър Костадинов, да не объркам имената. Друг представител от управата управителния съвет на това сдружение е Асен Великов, действащ баскетболист в момента, който защитава екипа на Левски. Това е предложение на една от фен-групите в Левски. И Добрин Добрев, добре дошли, казвам на всичките. Добрин е администратор или модератор на една от така, най-големите групи с 20 000 члена или повече. 21 000 човека, които са харесали тази група. Във време, в което повечето новини хората черпат от това изобретение на съвременния човек, на бате Чичо или Войчо Цуки или какъвто и да не го наричаме. Но в края на краищата това е едно така, модерно приложение, хората се интересуват, това е в Фейсбук. Добрин е човек, който е скар, както всички, разбира се, тук на тази маса мои гости и се интересуват от какво ще се случи с Левски. Той е малко по-така склонен да... Като всеки българин, той никога не възприема на 100% всичко, което се случва или предстои да се случи, което е съвсем нормално в едно общество, в което казаното не всеки път значи, че ще се случи и така нататък. Пак казвам, добре дошли. Може би да започна първо от част от повелелата брада на председателя на това сдружение, господин Костадинов. Добър ден! Добър ден! Една голяма част от лескарите те познават, но все пак да. Аз ще се опитам да те представя, че човек, който се занимава е IT специалист, работи в Българската академия на науките. И лескар, разбира се, тук на тази маса съм се опитал да събера хора, независимо от техния така, предпочитание и любими играчи, футболисти, треньори, бивши и настоящи. Те са преди всичко лескари. Може ли така накратко да формулираш, както е модерно напоследък да се казва, опорните точки или нещата, около които се е фокусирало това сдружение? То ли ще бъде бъдещия собственик на Левски? Как беше избрано? Законно ли е? Защо бехте поканили на тази сбирка на Герена само толкова хора и нямаше масовост, както се очаква и както повелява лескарството, тъй като Левски е най-популярният тим в България? Всички тези въпроси, ако може така да осветлиш допълнително аудиторията на Студио Дерби.
Ами ще се опитам. Здравейте, Левскари. Здравейте на всички зрители на предаването. Сега темата е доста дълга и обширна. Наистина ще се опитам да съм максимално кратък. Ние ще полагаме усилия. Това е част от нашата бъдеща, настояща и бъдеща работа. Да наводим информационна кампания, да образуваме левскарите, всички тези, които се интересуват от проблемите на Левски, и да успеем така да ги убедим в правотата на нашите идеи и каузата, която преследваме вече десетилетия наред. Учредяването на въпросното сдружение Левски на левскарите, едно общолевскарско сдружение, което на първо място искам да подчертая, че е отворено за абсолютно всички, които желаят да участват, да запишат имената си в един списък, заедно с огромна бройка левскари, надявам се, в близко бъдеще. Учредяването беше на практика един формален технически акт, който узаконява нашите усилия в всички тези години. Случи се на една емблематична за нас левскарите дата, 4 май, когато отбелязахме 79 години от рождението на най-великия футболист на България, Георги Спарухов. Сега, защо се събрахме тези хора, които практически бяха учредителите на сдружението, ще ви кажа малко по-късно. Искам да ви кажа какви са основните цели, задачи и въобще каква е идеологията, която преследваме. Те са много прости. Нашата цел е да направим Левски свободен, независим и печеливш клуб. Нещо, което в последните години, и смея да твърда вече десетилетия, не се случва, не е така. Даже още по-надълбоко и по-надалеч в историята ще погледна и ще ви спомена, че Левски беше отнет от нас левскарите още през 1944 година, заедно с имуществото, имотите, фабриките, земите на всички българи, с налагането на режима тогава. Така че нашата голяма цел е, нали, Левски да бъде свободен, независим и печеливш и да се върне към корените си, такива, да стане такъв, какъвто е бил преди тази дата от 44-та година, така както са ни го завещали нашите учредители преди повече от век. Така че това е една голяма борба, една битка за Левски, бих казал, която ние водим много отдавна, нашите предци, нашите бащи и деди. Но вече има достатъчно много работа, която е свършена и условия, надявам се, нали, да се увенчаем и с успех. С други думи, не случайно името, което избрахме, е такова. Левски на левскарите е символично. Това много ясно и точно казва, че Левски трябва да бъде на тези, които го обичат, на всички левскари. Подчертавам, всички левскари, а не на определен левскар, защото в годините назад, така тези десетина години в миналото, последните, се доказа, показа се и всички ние виждаме какви са резултатите от това, когато Левски беше притежаван, управляван и финансиран от хора еднолично, самостоятелно и съответно авторитарно. За добро или лошо, Левски е твърде голям клуб. Той е доста отвъд това да бъде клуб. Левски е идеология, Левски е ценност, са ценности, Левски е, бих казал, дори религия за някои от нас, разбира се. Така че тези всичките хора и компании, които бяха собственици до близкото минало на Левски, показаха и всички ние видяхме, доказаха на цялото общество, че не са в състояние да се справят с тежеста на един такъв клуб, какъвто е Левски. Затова ние вярваме, че Левски в даден момент трябва и е вече крайно време да се върне там, където ние не са ни го завещали учредителите, а именно да се върне отново в ръцете на тези, които го обичат. Сега чисто законово, за което говорим, да, спазили сме буквата на закона, свикали сме учредително събрание, то се състоява съответно надлежния ред, беше представен проект устав, беше гласуван всички точки по него, беше определен членски внос, който е в размер от 200 лева на година, като всеки, който има
има желание да се запише и да подаде молба за членство в сдружението, е длъжен да плаща членския си внос в целостта си от 200 лева в рамките на годината на 4 равни, на не повече от 4 равни вноски, нали, по 50 лева. Беше избран управителен съвет, 7-членен такъв, и съответно, както изисква закона, беше избран и председател на управителния съвет. Имаме един орган, така наречения контролен съвет, той е 3-членен, и който също има съответните правомощия да контролира работата и дейността на управителния съвет на сдружението. От изключително голямо значение да се знае, че ние чисто формално и технически успяхме, слава Богу, нали, най-сетне да направим това учредяване, да поканим един сравнително тесен кръг за мащабите на лекарството хора. Този кръг от хора, ако не се лъжа, бяхме между, мисля, че 85 или 86 учредителя, в протокола това много ясно се вижда. Каква беше идеята така да бъде направена? Ами, идеята, нали, бяха предложени множество идеи, ние работим по този проект вече конкретно по учредяване на сдружение. Както казах, самото сдружение е плод на една дългогодишна работа, но на хората, които практически участваме във всички така значими събития за Левски и Левскарското последните 10-15 години вече, ние сме същите хора, които участваме в организацията на 100 годишния юбилей. Всички помним как го превърнахме в един огромен празник. Всички ние, левскарите, разбира се, но имаше хора, които бяха нагърбени с организационната работа. И тези хора са сред нас в сдружението. След това проведохме редица кампании за спасяване на лиценз, за спасяване на баскетболен отбор, за спасяване 2020 година от голямата кампания, която генерира над 5-6 милиона лева приход. Нали. Кампанията, която в момента тече и която вече постигна доста добри финансови, не само финансови резултати, но крайна сметка най-лесно е да се видят цифрите, те най-добре говорят. И от 9 февруари до ден днешен, времето, в което кампанията е активна, ние успяхме да съберем над 2 милиона лева. И тук е много важно да се знае, и аз съм горд да отбележа, първо, че това е приноса на абсолютно всички левскари. В никакъв случай не искам, нали, да отнемам заслугите на всеки един редови левскар, но за да се случват тези неща е необходимо някой да създаде организацията, да създаде механизмите, буквално да посочи платежните средства, инструменти, където да бъдат съответно превеждани или плащани парите. Но най-важното, което е, че тази кампания не е дарителска. Това е първата голяма левскарска кампания, която не е дарителска. Това е кампания, свързана с възраждането на левскарството, с активирането на левскарите, които за щастие и за пореден път бяха толкова много и толкова активни, и те участваха в един процес на купуване на билети, на купуване на фен артикули, на купуване на така наречените виртуални билети. Ние сме новатори в това отношение и направихме нещо, което сега е за пример и за други отбори, ако не се лъжи, се опитват да правят същите неща, и редица други инициативи. Компонентата на чистата благотворителност, на чистите дарения в тези 2 милиона е малко число, сравнително малко. С други думи, ние надскочихме етапа, в който да се молим или да просим на някой за пари, за да се спасяваме. Ние показахме, че Левски е марка, Левски е нали, кауза, която си заслужава да бъде подкрепена, но и тя дава на среща продукт. Хората си купиха, най-общо казвам, от продукти. Хората бяха активни, бяха на мачовете, напълниха стадионите и по този начин вкараха в касата на Левски над 2 милиона лева. Напълниха фен магазина и така нататък. Смисъл, тук не говорим за дарителство, говорим за активно левскарство. Това е основната задача, както на клуба това беше заявено от ръководството още в началото при встъпването, така и от нас, организираните привърженици. Сега ние работим... Само да представим най-лично това. Къде, да задам малко по-различно въпрос, къде е мястото на Наско Сираков, Станимир Стоилов, Иво Ивко, Даниил Боринович в цялата тази организация, тъй като за една голяма част от синята общност, да е нарека, те едва ли не са игнорирани, те не са дали
пълното си съгласие да участват или не подкрепят изцяло подобно сдружение, подобен подход към това сдружение. Да, затова казвам точно така, защото ми беше следващата мисъл. Всъщност това не е вярно, нито нали, са заобиколени, нито неподкрепени, нито пък са встрани от нещата. Абсолютно не е така. Наско Сираков е част от инициативата или по-скоро той е част от процеса и част от буквално от работната група, която движи нещата както с кампанията Левски е вечен, така и учредяването на сдружението Левски на Левскарите. Ние сме в активни, така, активно взаимодействие и разговори с нас като Сираков още от есента на миналата година, даже ако не се лъжа, първите срещи по темата бяха още лятото на миналата година. Той още тогава изрази съгласието си да участва в такъв процес, да, нали, да бъде част от екипа, който да даде условията да заедно да намерим най-доброто решение за Левски. Той заявява многократно, че ако ние заедно успеем да стигнем до едно решение, което да е най-доброто за Левски и това да го удовлетворява и него лично като Левска, ще пристъпи към следващите действия, които са всъщност прехвърляне на контролния пакет акции в полза на въпросното сдружение. Това обаче е процес, той не е фиксиран във времето с определена дата, така че може би тук е момента да кажа, че 24 май 2022 година далеч не е датата, в която Наско Сираков ще прехвърля собствено с акции или каквото и да било на нас като сдружение или на когото и да било друг. Сега разбира се, той е човек единствен, който може да ги взима тия решения, може да прави каквото прецени със собствеността си. Като чисто юридически в момента акциите на Левски са такива. Не мога, не искам и не мога да говоря от него име, но нямаме абсолютно никакви намерения или договорки с Сираков да прехвърля акциите на въпросната дата. Въпросната дата е определена със съвсем друга цел. Естествено, както всяка година ще отбележим годишнината от учредяването на футболен клуб Левски, на могилката, където е бил учреден преди повече от век. И съответно там ще бъде направено и представяне вече в публичното пространство на новоучреденото сдружение. Вие сте първата медия, пред която нали, говорим по въпроса, но официално за пред цялата левскарска общественост, въобще за всички, които се интересуват, ще бъде представено на 24 май на могилката, след което ще се планира всяка въпросна организация нали, за общолевскарски празник на стадион Георги Спарухов. Но това са теми, които ще засягаме в бъдеще. По отношение на учредяването, което се състоя на стадион Георги Спарухов, учредители на сдружението са най-мажоритарния акционер Наско Сираков. Той е учредител и един от хората в списък от 85-6 човека, които са се записали. Заедно с него са Станимир Спилов, Ивайло Ивков и Даниел Боримиров. Така че цялото ръководство, като тръгнем от собственика на мажоритарния пакет акции, минем през изпълнителен директор, председател на управителен съвет и старши треньор са част от инициативата, част от учредителите и сега вече са част и от сдружението като негови пълноправни членове. Важно да се знае, че учредители и членове на сдружението, които се запишат в последващ момент, имат абсолютно еднакви равни права. В сдружението, което нали, вече ние учредихме, всеки левскар ще има право на един глас. Гласа му ще може да определя настоящето и бъдещето на клуба в едни демократични избори, които наша задача нали, на администрацията на сдружението е да организираме. Но това ще се случва на следващ етап. Още нещо, което искам да добавя като доказателство за това, че хората от ръководството на клуба нали, в лицето и на Наско Сираков, Станимир Стоилов, Ивайло Ивков и Даниел Боримиров, не са изолирани, не са в страни или не са неинформирани или каквото и да било там, с което може би някои хора се опасяват. Не е така. Заедно с тях, всъщност ние заедно с ръководството и инициаторите на проекта за сдружението обиколихме 8 града в страната. Започнахме обиколката още в края на ноември. На тези срещи се обсъждаха въпроси свързани с проблемите на Левски, но разбира се и за предстоящото учредяване на въпросното сдружение. Така че
ние обиколихме буквално страната за един така сравнително кратък период от време, заедно, и който имаше желание и възможности, разбира се, можеше да дойде там и да зададе въпроси. Доста хора, на стотици хора имаше на всяко едно място. С други думи, ние наживо се срещнахме заедно с ръководството на Левски, нали, в лицето на изброените няколко пъти фактори и фигури в Левски, на место, на живо. Последната ми среща беше съвсем скоро на 6 май във Варна. Залата там преливаше, както и навсякъде. Така че навсякъде хората имаха възможност да се видят, да се срещнат и да задават въпроси на живо с ръководството на Левски. Интересно би било, казвам отново добър ден, на други ми участник в дискусията, добри, добре, добре дошли. Аз вече направих анонс за групата, която той участва като модератор. Над 20 000 човека разкари. Какви въпроси най-често задават хората, лескарите в тази група? От какво се опасяват? Аз съм сигурен, че вие може да така да кристализирате най-злободневните и най-често задаваните въпроси. Какво искат да разберат и от какво се опасяват хората, които четат вашата страница? Здравейте първо на всички лескари, на всички зрители на предаването. Първо, ние сме лескари в групата и админите, модераторите и всички членове на групата. Това е абсолютен закон, така че няма човек, който да е написал нещо против Левски и да е също в тази група. Групата е затворена, тя е отворена за всеки, който иска да членува, но не за лескари. Това, което е важно за мен, за нас, за повечето, е доброто на Левски. Тоест Левски да се върне към корените си, да има повече хора, които го подкрепят. Според мен досегашните резултати на кампанията са много добри. Те са резултат на абсолютно всички лескари, не би могло да си ги приписвани в една организация като резултат. Просто защото ако няма едно 40-50 хиляди нагоре лескари, които се включват, това просто няма да се случи. Нали, нито тези 4-5 милиона от 2020, които спасиха клуба реално, нито тези 2 милиона от началото на кампанията Левския вече. Освен това, в групата се споделят по много пъти и по различен начин от различните източници. Имам предвид от клуба, от страницата на клуба, от приложението, от официалната страница и от абсолютно всички лескарски страници. И медии, които публикуват неща за Левски, се публикуват тези неща и стигат до категорично съм до много повече хора, защото и ясно е, че в момента войната за внимание е много голяма, особено в социалните медии. И всъщност войната за внимание, която привлече вниманието на един човек, няма да така може да се случи нещо. А пък кръците на внимание са много. И всъщност, когато лескарите виждат неща в една група, тук не е става въпрос само за драскане във Фейсбук на мнение. Повечето от нас си заставаме с имената и с реалните профили, които имаме и в живота. Там имам повечето ми контакти, телефони и така нататък. И реално целта е да се популяризира лескарството. Опасението във връзка с сдружението на този етап е свързано главно с това, че сдружението обединява организираните лескари, което е хубаво. Никой от групата не е против пълния сектор Б или пълния стадион. Голяма част от членовете на групата са на същия този стадион и подкрепят Левски. Голяма част от членовете на групата имат членски карти, абонаментни карти за Левски и така нататък. И много често се постват купени виртуални билети, купени артикули от магазина, фанелки и така нататък. Тоест, ние не сме против това. На този етап има усещането, че това сдружение е по-скоро на организираните лескари, по-скоро там преобладаваща част от Тръстиния България и от Националния клуб на привържениците. И се проведе една анкета, която беше стартирана от нашия администратор Слави Борисов, която прямо погледнато около 1700 човека на въпроса не дали да има сдружение или нещо, не е поставен.
Въпросът е дали сдружението да получи акциите или те да останат при Наско Сираков. Около 1700 човека са казали да останат в Наско и може би около 100 са казали различни мнения от това, включително в постовете. И това е настоящите настроения в групата. По-скоро опасенията са, попадайки акциите в, в хора, да се премина от индивидуалната отговорност. Всички ние сме видяли много хубави неща от Наско и в футбола, и в, като ръководител. Ясно е, че тези две години бяха трудни много от финансово съображение, но не искаме да се премина от индивидуалната отговорност на един, двама или трима души, които в момента са начало на Левски, към една групова отговорност, което в един момент може да бъде и групова безотговорност, защото гласувам за президент и утре съм против това. Всъщност доста добре го играем българите в България на почти всеки избор в България за президент, правителство, парламент. Не знам, някой да е много щастлив от това, което се случва в страната от много години мисля. Така че това е, това е притеснението, това е положението. Всъщност голяма част от левскарите имат доверие на, на сините легенди, на Наско и на общественици, които са доказали като левскари. Това, това ни се струва като по-удачно за, за ръководството на, на което и да е сдружение за Левски. А пък и на този етап кампаниите се случват заради, заради всички левскари. Аз не знам колко човека точно сме нуват в момента в НКП и в Тръстиня България, но си мисля, че едва ли са достигнали 20 000 или нагоре. И това е позиция на админите и модераторите на групата. В групата има и противоположни мнения. В групата има поддръжници на сдружението и това е окей. В смисъл, тук няма единна линия на партията и да налагаме нещо, защото това с единна линия на партията много добре знаем от къде води. И наложеното отгоре не, не работи в дългосрочен план за човека, работи и собствената емоция, и собствената мотивация. Така че на нас не се иска да са повече каналите, хубаво е, че го има сдружението, хубаво е, че феновете са обединени. Не знам левскар, който да не го е боляло, когато феновете бяха разединени, който дори минаваха по различни пътища, за да стигнат до стадиона. И пак се биеха на трибуните или за трибуните? Да, и това е много полезно, но реално всеки един левскар иска да види претълнени пешки с трибуни за Левски и силен Левски. И за щастие това стъпка по стъпка се вижда и с връщането на Станимир Стоилов, но и с работата и на Иво Ивков, и на Наско Сираков, и на всички в клуба. Според мен няма в момента случайен човек в клуба и съм сигурен, че няма и случайен човек на стадион. Това са хора, които милеят по някакъв начин за Левски и тук съм абсолютно съгласен с идеята, че, че Левски е на всички левскари. На нас ни се иска да няма това всички левскари в един момент да станат по-малко левскари и в един момент да се случи един или няколко човека да, да взимат решение, което не е в полза на Левски, а пък да се окаже, че ние сме го избрали. Защото много хора силно са избрали и бившия, и настоящия премиер. Обаче, когато те са взимали антибългарски решения, това не е било окей. По същия начин за Левски, защото Левски е един малък мащаб и на България. Даже не е никак малък. Никак сега, никак държава. Да, но сериозна частта от хора, които се интересуват от футбол. Сериозно е това, което се случва в Левски. Абсолютно съм на мнение, че то би могло да бъде в различни мащаби, повторено от различни футболни клубове. И в един момент борбата да е на терена за победа, но на трибуните да няма война. Защото всички тия неща, които се случват с хвърлени бомбички и ракети по други сектори, които се случиха и с потъпеш Левски в матча с Ботев, не, не са окей. Okay, не са окей okay, не само според мен за левскарската общност, ами за всеки един фен на футбола и за независим фен. Не е окей okay да гледаме бой и война по трибуните, вместо да гледаме нещо реално. Така че дали за или против групата за Левски на левскарите, за, но на този етап няма доверие към Левски на левскарите като сдружение да поема ръководството или акциите на клуба. Какво накара един действащ баскетболист, може
може би е прецедент да участва в подобно начинание, подобно сдружение. Въпросът ми е към Асен Великов. Може би на него най-малко го представих, действащи баскетболист. Започна от детските формации на Спартак Плевен, обаче всъщност официалните си мачове ги имаше на баскетболен клуб Варна. Говоря за присъден плевенчанин във Варна, няма значение. Иначе в момента е баскетболист на Левски. Много хора се запитаха какво прави в управата на това сдружение един действащ баскетболист. Здравейте на всички от мене. Бих искал да повторя една стопка, ако може би ще след отговора на твоя въпрос. Моето участие, тъй като аз съм член на фен-клуб на Левски, така както всеки един фен-клуб на Левски в цяла България имаше възможността да издигнат човек от техния фен-клуб, организация, група от хора, имах право да предложат техен представител на въпросното сдружение, когато го регистрирахме и се учредяваше на нашия любим стадион. Аз бях представител на въпросната фен група. Преди това, когато започнах да се интересувам от идеята за бъдеще, какво ще се случва, в мен лично събуди много голям интерес. И тук отварям тази скоба относно това, което преди мен се говореше. Мисля, че това сдружение, освен всичко, за което се говори, е ясно на хората, то има нещо много иновативно и един път можем да спрем да разграничаваме феновете на организирани и неорганизирани. Факт е, че към днешна дата то е учредено, то е от организираните фенове, но те точно държат това с организирани фенове, защото в този момент те могат да се съберат и да направят нещо. Други години се делиме лескарите на организирани и неорганизирани, което мен лично в случая не ми допада много, защото всички сме лескари. Въпросното сдружение, идеята, която то се иска да реализира и да направи, точно това да влезат абсолютно всички лескари, да не се делиме на фенклубове, организации или каквото иде. Не случайно в самото сдружение всеки един човек има равен глас. И ако влезе наистина голямото ток от лескари и хора, обичащи клуба, тогава няма да има кой знае какво значение даден фенклуб с колко членове и колко от тях на какво мнение са, защото тогава масата, лескарите, както всички казваме, ще взимат решенията какво да случи с клуба. Това са едни от нещата, които мен лично ме впечатлиха, харесаха ми и искам наистина Левски в бъдеще да генерира всички лескари в едно отложение, в което всеки да е равен, всеки да има право да изкаже мнение, предложение или визията и нещата, които иска да вижда в клуба. И това, което в момента на този етап се спекулира прекалено за акции, кой на кой ще ви дава, кой иска да ги взима и така нататък, смятам, че дневен ред това не е важно. Важно е наистина да се опитаме да съберем лескарите, защото само заедно можем, как последните месеци и години го правим, и за бъдеще да направим наистина нещо иновативно в България и не само в България. Това е нещо, което мене ме привлече да участвам в това ново отношение. Интересно, аз казах, че според мен не сдружение за футболен клуб, но все пак, господин Костадинов, пак да се върнем на тези прословути акции. Да. Кой ги иска? Поставен ли такъв въпрос? Кой трябва да ги притежава? Те юридически са ясни. Акциите са в ръцете на нас, Косиляков. Човекът, който ги, Васил Бошков, който ги прати, беха него и каза, ето аз ги дарявам. И в момента са на нас Косиляков. Има обаче едни 30%, които са в ръцете на Константин Папазов. Или поне така беше обявено. Даден ли са тези 30% и втори ми въпрос е, предлагани ли са акции на генералния спонсор или на спомоществовател,
компанията Bounce Dead, тъй като преди месец и повече ми гостува един от техните шеф, той каза, че не е задължително и те не искат да се предпочитат акцията. Да, сега, по отношение на акциите, за добро или лошо, Левски е акционерно дружество и съответно собствеността му е разпределена под формата на така наречените акции, от които доста голям процент в момента притежава еднолично Наско Сираков. Мисля, че са около 86%, не съм сигурен за точните цифри, но това няма особено значение. Важно е, че контролният пакет от акциите или бройката акции, които са необходими за да управлява самостоятелно акционерното дружество, са в него. С други думи, всяко едно решение на общо събрание на акционерите се взима практически от един човек. Това, че Левски се превърна, и то пак благодарение на наша кампания за спасяването на лиценза по времето на този Батко 2015, Левски се превърна в акционерно дружество с над 1000-1200 акционери, доколкото си спомням. Сами аз съм един от тези хора и много други, нали, както казах, над 1000 човека се здобиха с акции тогава. Ние ходим на общи събрания, но решенията се взимат еднолично. Сега, не съм съгласен с колегата за това, че ако решенията се взимат еднолично под формата на диктатура, нали, защото това е аналогията с обществения строй, когато един човек взима решение самостоятелно, това се нарича диктатура. Аз вярвам, че демокрацията, колкото и да има нали, проблеми с нея, колкото и проблеми да има във функционирането на една демокрация, за сега в световния ред няма по-добър вариант за управление на големи човешки групи и маси хора, държави. Така че аз вярвам, че Левски е учреден като на този демократичен принцип. Събрали са се едни млади хора, родолюбци, във времето на войни за национално обединение и въобще героични времена. Не случайно са избрали името на най-великия български герой. Така че Левски е клуб, в който ДНК-то му е такова, че той не може да бъде еднолична собственост, още по-малко хоби на когото и да било, каквито клубове в момента има и доминира дълги години вече в българското футболно пространство. Футболно пространство, да. Имаме достатъчно добри примери за това. Това не е левскарско, нали, най-общо казано, и не е присъщо за нас левскарите да имаме диктатор на чело. Въпреки че нека да го наричаме с по-популярното название модела Бащица. Модела Бащица, нали, няма да влизам в тази тема. Мисля, че вече доста години се дърче в пространството и мисля, че доста хора вече осъзнаха и промяха, че този модел не е подходящ, не е пригоден за Левски специално сега. Със сигурност има клубове, които те така са и създадени, и това е нормалния, функционира за тях модел. Съгласен съм с безотговорността колективната, но от друга страна ще кажа, че сдружението по никакъв начин няма за цели, няма и намерения дори да управлява спортно-технически, административно и финансово клуба. Това далече не е задача на сдружението, не е и цел и не е нещо, към което се... Това записано ли е в устава на това сдружение? Категорично. Да, то не е и възможно. По закон няма как да се случи. Няма как сдружение да управлява акционерно дружество. Да. Нали? В смисъл това не може да се случва така. Има си, има си надзорен съвет, който функционира в момента в клуба. Има управителен съвет, който функционира в клуба и съответно назначени спортно-технически екипи, старши треньори и така нататък. Тези хора, аз смея да твърда и за всички е ясно и видимо, че си вършат добре работата, резултатите го доказват. И нашата цел като левскари, на първо място като левскари, след това сдружение и така нататък, не е да правим някакви преврати, да изимаме някакви акции и да променяме радикално нещо, което работи. Очевидно в момента това, което имаме за щастие и благодарение на хората, които се включиха в по-малко от година, лицето на Станимир Стоилов и основното, разбира се, това е човека, който е наистина постигна резултати, които може би дори самия той се изненадва,
нали, колко бързо успя да направи нещо, което доскоро беше абсолютно немислимо за нас. Така че в никакъв случай нашата цел не е да променяме радикално, да правим някакви резки маневри или движения. Напротив, ние искаме да легитимираме и да дадем формална, вече законово издържана подкрепа на това настоящо ръководство и съответно в бъдеще време, когато получим правото, защо са ни необходими акциите или контролния пакет от тях, за да може да взимаме легитимни решения, решения, които произлизат от вота на всеки един левскар. Естествено, условието законово е да членува сдружението, за да има право юридически на този глас, и да избираме и да легитимираме бъдещото ръководство. Както се вижда и най-вероятно, аз не искам да давам прогнози или насоки, но то е очевидно, че текущото ръководство се справя повече от добре и е най-нормалното нещо да бъде избрано вече, легитимно от една многохилядна маса левскари. Така че въпросът с споделената безотговорност стои, но в крайна сметка ние като левскари имаме историческата задача и отговорност да изберем най-добрите, и то базирани на една широка маса левскари, не от някакви групички. Сега искам да кажа, че да, заклеймени сме дълго време вече в общественото пространство и медийното и се делим на организирани и неорганизирани левскари. Първо, това наистина е пагубно за Левски и за левскарството като цяло. И второ, аз още по-надалече стигна и ще кажа, че неорганизирани левскари няма. Просто няма. Левскарството само по себе си е форма на организираност. Никой не изповядва идеологията Левски, никой не е футболен привърженик на отбора Левски, сам самостоятелно. Левскарските организации, така наречени, така мога да ги нарека, групи, тръгват точно от семейството. Баща, син, брат, братовче, от училище, от работата, от махалата. Ние сме организирани. Никой не ходи сам на матч. Нали, би било странно да ако е така. Така че ние всички сме организирани. Въпросът е, че ние от нас имат повече енергия, повече воля и мотивация да работят в името на Левски, а други просто нямат тази възможност, нямат тази мотивация, не знаят как да го правят. За нас е мисия да информираме и да обучаваме левскарите, да разбират и да усещат, че тяхната работа, техните действия, тяхната дейност е полезна за клуба. Ето, ходенето на матч и купуването на билет или виртуален билет показа колко е полезно. Няма нужда да правиш каквото и да било, но за да се случи това е необходимо да има някаква организация. За да имаме юбилей на 100 годишна, трябваше да създадем тази организация. И пак бяхме такива. От Тръста, от Националния клуб на привържениците, от фен-клубовете, които се занимават между другото, но то не е между другото, това е много важно да се знае. Те се занимават с изключително благородна, благотворителна дейност. Техния фен-клуб, например, има безкрайно много такива инициативи, правят го по изключително добър начин. Съответно, имаме и една асоциация, регистрирана в Париж, Левски фенери, която прави същото и не са само тези. Ето сега момчетата от Хисария, от Карлово, там от околните градове в Пловдивска област направиха българския Великден за 6-та поредна година. В смисъл, да си организиран левскар не е лошо и вредно за Левски, но то е точно обратното. Това е начинът, по който можем да помогнем не само на клуба, ами на самите левскари. И на хората като цяло, защото тези благотворителни организации и дейности не са насочени само към левскари, най-вероятно има и хора, които не са деца, нали, които. Така че много е важно, колкото се може повече, примерно хората от така наречените Facebook групи, просто да бъдат по-смели, по-така енергични и да влезат в комуникация с останалите. Да, може да има спорове, може да има дразги. Ето ние сега това сдружение в крайна сметка го учредихме с представители на две връждуващи и въобще драматичните истории в разделението в сектор Б и така нататък. Ами в управителния съвет на това сдружение е един от лидерите на Ултра Левски. В работната група, която сформираме и благодарение на която беше разписан устава, бяха изгладени и изчистени адски много важни неща, юридически проблеми и по-скоро задачи, които бяха възложени и решени. Участват още трима члена на Ултра Левски. Мисъл, това е едно общо дело. В
Та, ние не сме седнали да, на маса да се обичаме, да ядем и да пием и да празнуваме заедно. Ние работим заедно в полза на Левски, то се вижда. Ходим вече заедно на гостувания и на последния мач бяхме заедно в секторите. Знамената вече седна едни до други на оградата. Бяхме заедно на учредително събрание. Имаше фен-клубове, които от различни градове, да съм няма да ги цитирам, но които симпатизират на Утрас Левски и бяха, нали, в връжда с Националния клуб на привържениците в близкото минало. Така че сдружението е един пример за това как ние заедно лескарите можем да загърбим тези връжди и лични там неприязани обиди и така нататък негативни неща и да седнем на една маса. Пак повтарям, не за да се забавляваме и да пием и да ядем заедно, да се обичаме. Ние не се обичаме лично, в лично качество, но ние обичаме Левски. И това е по-важно. И е по-важно, че успяваме да работим заедно. Аз съм изключително така щастлив от този факт. А хората, които бяха поканени, и те не са и поканени, това са хората, с които ние активно работим. Ние го правим заедно. Така че представителите на тези над 80 левскарски групи и организации, там имаше и фейсбук групи, между другото, представлявани от излъчени от тях хора. Така че имахме представители, както по-голямата част от градовете в България, нали, по-големите, имахме представители от извън страната, от Лондон, момчетата от Левски UK, от Босилеград, от Париж, където е учредена въпросната асоциация Левски фенили. Имахме представители на фейсбук групи, за които говоря, мисля, че две такива, Левски 19-14, сам, за съжаление може да бъркам имена, но не е толкова, това не е толкова важно. По-важно е, че всеки левскар е добре дошъл и не само, че има право, той има ангажимент, децелик, има задачата, има, трябва да поеме тази отговорност да излезе от комфорта на клавиатурата и на там дома и офиса, и да се влее в това левскарско движение и тая левскарска работа. И ако ние сме сгрешили някъде, ако нещо не е направено както трябва, защото това е абсолютно възможно, ние сме хора, не сме някакви роботи или машини, да даде предложения, да влезем в дискусии, да ги коригираме. Най-важното, което едно от най-важните неща, които искам също да отбележа, че ние сме дали една основа, един фундамент. Казали сме, това е устава, гласуване устава от 80-90 човека. Това са хората от управителния съвет, това е председателя, това е контролния съвет. Това е името, това е членския внос. Но това не е написано в издълбанов камък. В момента, в който се набере достатъчно голяма маса, ми ето, тези 20 000 човека, деца вика половината да влезнат в сдружението, прави се едно общо събрание, то си е регулярно, то не е, може извънредно, разбира се, се свиква. Всеки, който има елементарни познания, нали, от правото знае, че как се управлява едно сдружение, свиква се общо събрание, дава се дневен ред, дават се предложения за промени в устава, за промени в управителните органи. Всичко е открито. Така че колкото повече левскари влязат, толкова по-голяма легитимност и по-голяма така, тежест ще има това сдружение. И тогава то вече ще се превърне в, така да се каже, в собственик на клуба си и тогава вече ще може да провежда тези избори за президент и екип управленски на клуба. И но това сдружение трябва да формира част от бюджета на клуба. Да, ето това също е един интересен въпрос. Ще отговарям максимално бързо. Не случайно избрахме висока сума, не за да ограничаваме хората и хората да им е скъпо и да не могат да влизат, но в същото време това да имаш глас в Левски, това да се демонстрираш, как се казва, като левскар, който е фактор за взимане на решения, да има право на глас, трябва да извади една така, може би за някои хора, значителна сума от 200 лева. Тръгнахме от 120, минахме през 180 като предложение на работната група, но на самото учредително събрание се даде предложение от една група, която е сравнително малка левскарска, даже в момента не е толкова активна, но техният представител беше момиче, нали, няма да я цитирам, че не ми е дала съгласие, но излезе без абсолютно да очакваме, нали, не сме го комуникирали преди това и каза, нека да е 200 лева, за да е кръгло число. И учредителите решиха да е 200 лева, така че
сумата на, за, за месец. Една година по 4 пъти по 50 лева. Мисля, това беше взето като решение. Сега, може би тук, не знам дали е мястото, но има начини, по които колескарите отново да се самоорганизират. И ако, например, на 5 човека им е скъпо 200 лева, те помежду си могат да си раздават този членски внос и да излъчат един техен представител, който му има доверие, и той ще гласува от името на тези хора, които нямат възможност, нали, да съберат 200 лева на година. Но могат да съберат 50, например. Или 10 човека, деца, това си е техен технически, технически въпрос. Така че има достъп. Нали? Може да се събере една групичка от 10 човека и да съберат тия 20 лева и излъчват най-там представителния, най-човека с най-много доверие в групата. Така че има начини, тепърва ще ги говорим, тепърва ще ги обсъждам и обсъждаме, но искам само, нали, отново да кажа. Това, което сме направили ние, по никакъв начин не е неотменимо и задължително. Това е просто началото. Когато се събере достатъчно голяма група, голяма членска маса, тогава вече ще се изчистят абсолютно нещата на база на мнението и на предложението на тези хора. И последно ще кажа, че управителният съвет, председателя и контролният съвет са с мандат до края на тази година. С други думи, ние имаме основна задача до тази до края на годината да наберем максимален брой лескари, след което ще се проведе ново общо събрание. И вече на много по-широка база, силно се надявам, че голяма част от членовете на, на Facebook групите ще се включат. Най-малкото, за да експериментират, да видят какво ще се случи. Какво... Да, струва някакви пари, но трябва да, да е ясно на всичко, че тези пари няма да отидат на хаос. Дори да се провалим, парите ще бъдат, ще бъдат внесени в каста на клуба. Мисъл, ние не събираме пари, за да... За... Да ходите на почивки, да. Да, и да ядете и да пиете. Добри, аз мисля с тебе да завършим като човек, представител на една група, която е доста сериозна като, като състав и като, като влияние. Айде, като влияние на друг. Явно, че, че тази протегната ръка или всъщност вие чукате, не само вие и други представители на други фен-групи, които съществуват в медийно искате информация за и участие в, в подобно сдружение. Какво, какво би казал ти като, като финал, така, какво би искал да се случи, да, се, да, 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 да чуеш от, от подобно сдружение? Ами, тя групата е важна, аз не толкова. Важно е наистина Левски да е добре. В смисъл всички ние се радваме на прогреса, който се случва. В момента абсолютно категорично мога да кажа, че доверието в Мари, Наско, Иво Ивков и целият управителен надзорен съвет е голямо от страна на естинската общност. Така че това, че лескарите са обединени, е голям прогрес. Това, че стадиона се пълни, също е голям прогрес. Абсолютно нямам съмнение, че на 15-ти сме преобладаващи на стадиона. Нямам съмнение, че лескарската общност ще продължи пътя, независимо от резултата на 15-ти. Тоест за нас е много важно да го спечелим, имаме това намерение, обаче терена топка и футбол. Така че съдбата на Левски от тук нататък не би трябвало да зависи от един матч, един финал, едно класиране. Това, че феновете са обединени, е хубаво. Всички искаме нещата да се случат добре в полза на Левски. Ще цитирам тук Рихард Тезра, който светва му памет, който казваше, че България има два отбора, Левски и нощите на Левски. Според мен е истината академия прогресира, това е много важно. Така че ще видим какво ще се случва. На този етап фокуса ни е Левски, на този етап доверието е в настоящото ръководство, най-вече в Наско Мари и Войвков. И това, което ще продължим да правим, е да подкрепим Левски във всичките му кампании, включително за монументни карти за новия сезон, включително за билети, реални, виртуални артикули, каквото се пусне, това, това категорично ще продължи. И наистина много ми се иска тази идея, която е станала популярна на Френската революция и по някакъв начин българското възрождение и сегашното възраждане на Левски с такава идея за свобода, братство и равенство. Да включи идеята за любовта, която е липсваща в революцията и в гилотината, за да, за да може наистина да се случи реално. Защото ако, ако нещо наистина е достатъчно добре издържано, то ще се случи и няма да има виновни.
ако нещо не се случи, значи има причина това да не се случи и да се разпада. Така че нещо, което на нито един разказ мисля, че не му се иска, е да се разпада Левски и да минава през катаклизми, които се случиха последните десетина и повече години. Така че нека на сегашния финал да бъдем заедно, обединени, без конфликти и да забравим различията и цяла България да бъде щастлива, защото мисля, че не само синя България, ами и независимия фен заслужава от Левски да е силен и да се противопоставя и на хегемона, и на един друг отбор, който винаги е бил малко по-компромисен и изкуствен. Може ли съвсем да завършиме? Аз по-скоро бих завършил и бих казал, че това, което мен много ме впечатлява и се надяваме наистина след време, въпросното сдружение е да събере наистина всички лескари, да сме заедно, да сме равни, да няма разделение между фенклубове, хора, които не ще бъдат фенклубове. Въпросното сдружение смятам, че може да го направи това нещо, ще изисква време, ще трябва със сигурност ресурс от хора, но вярвам, че един ден това ще се случи и наистина лескарството, в което всички ще бъдем равни, всеки ще има еднаква тежест на гласа спрямо другия, обединени в едно, тогава по никакъв начин никой няма да може да ни спре в България да сме хегемон и да доминираме както на трибуните, така и на терена. Аз мисля, че това е добър финал за днешната дискусия, независимо, че според мен тя трябва да е начало на подобна дискусия и така Левски феновете трябва да изкристализира тази идея на това сдружение и всички неща, които има опасения, както каза господин Добрев. Благодаря ви от мен на Георги Симеонов, благодаря и от любезните домакини на най-добрия арт-хотел на Балканите, арт-хотел Хотел Анел. Благодаря ви и успех ви желая, като за начало, може би 15-ти е добра дата, в която Синя България след толкова години да има радост и на тяхната улица. Благодаря ви за участието. Довиждане. До следващия. Само лесно.